моя лична карта. Мерси. Благодаря. Знаете за наредбата на министъра, че не трябва да се събирате на обществени места по много, трябва да пазите дистанция и за препоръчително ходите с маски. Добре, хубав ден ви пожелаваме. Приятна работа. Как, мерси. Чао. Чао, чао. Диктувам 72-06. Това е протокол за предупреждение, в който ви предупреждавам да не се събирате с повече от едно възрастно лице на открити и закрити обществени места, както и да спазвате епидемичните мерки на територията на Република България. Ще сте предупреден. Подпис. 95-05-03-6-4-1.